И така, здравейте в този нов канал, който аз и още редица и още трима мои приятели, който ще правим, а именно този канал се казва PC Games BG. Така малко резюме. Аз съм Николай от всички, другите участие в този канал ще бъдат от Георги, Кристиан и Иван. Като начало аз ще започна поредици на Grand Theft Auto Vice City и Game Dev Tycoon. Послед това може да измисля нещо с Need for Speed и така смятам от Vice City да отида до все по-нови и нови игри, така стигнем до петицата. Game Dev Tycoon, тя ще е един вид самостоятелна, така измислили сме график. Понеделник ще снима Георги, вторник ще снимам аз, сряда ще снима Кристиан, четвъртък Иван и петък ще правим една обща игра на CS 1.6, поради причини на другите не могат да играят CSGO. Какво прави сега Windows? Изчезва е. Та ще играем CS 1.6. Та целта на този отбор е да покажа как ние четирима приятели как играят заедно, дали ще могат да се разберат, защото това ще бъде едно пробно, за да видим кой по-добре може геймплей, и се хванахме на един баз дали може да съберем 1000 сабскрайбера за максимално 6 месеца. Надявам се да успеем. Вие ще кажете дали ще успеем, защото от вас зависи всичко. И така, това беше резюмето към нашия канал. Ще ви помоля да ни се гласуват за доверието. И така, това беше този клип. Надявам се да разбрахте за какво става въпрос. И това е, довиждане.